Добре дошли в многопрофилна ветеринарна клиника България. Мястото, където съвременната медицина среща истинската грижа за вашия домашен любимец. Ние сме тук, за да осигурим висококачествена и цялостна грижа, подкрепена от опитен екип и иновативни технологии. В нашата клиника инвестираме в най-съвременната апаратура, за да гарантираме прецизна и бърза диагностика. Разполагаме с първият ядрено-магнитен резонанс за животни в България, а високотехнологичният скенер Siemens GoNow и дигиталният рентген задават нов стандарт в диагностиката. Разполагаме също така с 4 високоспециализирани ендоскопски кули на Олимпи Шторц, които позволяват минимално инвазивни процедури в храносмилателната, отделителната и дихателната система и други, както и диагностика и терапия на среден и външен отит. С два модерни ехографа MyLab 9 нашите специалисти извършват прецизно всички видове ехографски изследвания. Допълнително, ние сме единствената банка за съхранение на семенен материал, която съхранява материал на кучета и котки. А специално оборудваните зали за ендоскопска и хирургична медицина с инхалационни машини за анестезия ни позволяват да работим 24 часа в денонощието. Благодарение на тези иновативни технологии, вашия домашен любимец ще се възстанови по-бързо и ще се чувства по-малко стресиран по време на диагностиката и лечението. Здравейте, казвам се доктор Мирослав Генов, съосновател и собственик на многопрофилна ветеринарна клиника България. Занимавам се повече от 15 години вече в практиката с акушерство, гинекология и репродуктивни проблеми при кучето и котката. Същевременно с това всеки ден работиме и минимално инвазивна хирургия и минимално инвазивна диагностика, т.е. ендоскопия. През много малки отворчета или през естествените отвори на пациентите успяваме да достигнем до трудно достъпните места и да им помогнем. Аз щастлив съм да кажа, че в нашата клиника не се извършват само лапароскопски кастрации, а въобще лапароскопска хирургия и всичко, което може да се предложи в ветеринарната медицина като минимално инвазивна хирургия и диагностика. Здравейте! Аз съм доктор Ивелина Вачева. В областта на дерматологията осигуряваме експертна грижа в заболяванията на кожата, ушите и всички сложни алергични пациенти. Благодарение на съвременната техника, като компютърна томография, ядрено-магнитен резонанс, диоден лазер, CO2 лазер, фотобонолираща биотерапия и криотерапия, можем да бъдем прецизни в диагностиката и терапията на вашите домашни любимци. При нас в областта на неврохирургия, ортопедия и хирургия комбинираме дългогодишният опит, който имаме, с най-съвременната апаратура. Нашият ангажимент е към прецизна диагностика и индивидуалния подход при всяко едно лечение. Здравейте! Аз съм Паулина Войчева и съм мениджър на многопрофилна ветеринарна клиника България. Нашия екип от професионалисти лекува с огромно желание и любов животните. Те са част от нашето голямо семейство, за което ние полагаме огромни грижи те да се чувстват добре. Многопрофилна ветеринарна клиника България е първият център в страната, който обединява пълна комплексна услуга на едно място, модерна сграда, апаратура със световни стандарти и широк спектър от услуги. Нашата клиника е с над 15 000 успешно излекувани пациенти и е доказала, че когато опитът, висококвалифицирани специалисти и най-добрата технология се съчетаят, резултатът е здравето и благополучието на вашия любимец. Не чакайте, защото здравето на вашия верен приятел е най-важното. Запишете час още днес и дайте на любимеца си най-добрата грижа, която заслужава.